Ако се държиш още веднъж така, край със сладкото. Няма да видиш повече таблета. Това мотивира или плаши? Ултиматумите всъщност не създават дисциплината. Те генерират единствено напрежение и срам. Може и да сработи, дето навярно ще спре на момента, но не защото е разбрало, а защото се е изплашило. След време няма да те чуе, а ще се съпротивлява, ще се затвори. Страх, бунт, отдалечаване. Опитай да превърнеш границата във възможност за учене. Вместо ако не си събереш играчките, няма да гледаш повече телевизия, можеш да опиташ с когато си събереш играчките, ще можем да гледаме заедно. Ако искаш нужда от помощ, кажи ми. Това вече носи структура, избор, сътрудничество, а не наказание. Когато детето се чувства уважено, то започва да уважава. Когато го чуем, то се учи да чува. И когато му дадем посока, няма нужда от страх. Не забравяй, че ти си моделът.